А Исма, какво правиш там, бе? Али каза магазина да доди, аз додих. Така като гледаш той магазин ли ти прилича? Къде го магазина? Къде го? Има много неща вътре. Сигурен ли си, че тук сме? Те шматки, да не бяхме нещо. Де да знам аз? Абе, тук е магазина, казвам ти, давай пизда. Чакай. Сигурен си ли, че ние тук не сме крали вече?